Добре дошли в канала на Намерогуру в YouTube. В днешното видео ще разгледаме значението на номер на раждане 1, известен още като Дрифар, Безиси или Псикаиси Нампар в намерологии. Преди да започнем, ако имате затруднение да намерите това видео на предпочитания от вас език, проверете описанието подолу за връзка към видеото за номер на раждане 1 на вашия език. В това видео ще обсъдим уникалните черти на хората с номер 1, ще предложим идеални кариерни пътища и ще разкрием вашите щастливи числа и благоприятни цветове. Ще разгледаме също така и числата, които са най-съвместими с вас за приятелства, бизнес партньорства или брак, за да ви помогнем да изградите най-добрите връзки. Така че, нека да започнем. В нумерологията номер на раждане 1 се определя за хора, родени на едно ви, 10-ти, 19-ти или 28-ми ден от всеки месец. Например, човек, роден на едно ви, има номер първи. Ако някой е роден на 10-ти, събираме 1 и 0, което дава първи. За родените на 19-ти, събираме 1 и 9, което е 10, и после събираме 1 и 0, което отново е първи. По същия начин, ако някой е роден на 28 ми, събираме 2 и 8, което дава 10, а 1 плюс 0 е първи. Въпреки че всички, родени на тези дати, споделят качествата на номер 1, те имат различни личностни черти в зависимост от конкретната си дата на раждане. Например, родените на едно ви ще имат различни характеристики в сравнение с тези, родени на 10-ти, 19-ти или 28 ми. Ще разгледаме тези различия в края на видеото, затова не пропускайте да гледате до край. В нумерологията номер на раждане 1 е свързан с Слънцето, което символизира лидерство и енергия. Точно както Слънцето осветява света, хората с номер на раждане 1 притежават подобни качества. Те са щедри и естествено подкрепят другите. Ако приятел има нужда от помощ, хората с номер на раждане 1 ще бъдат там, дори сред тълпа. Те са надеждни и бързо печелят доверието на другите. Въпреки това, индивидите с номер на раждане 1 могат да бъдат агресивни и имат склонност да доминират в разговорите. Тази черта може да им помогне да успеят в кариерата си, но понякога води до предизвикателства в личните отношения. Понякога те бъркат самоуважението за его, което ги кара да говорят рязко, без да осъзнават, че това може да нарани чувствата на другите. За тях е важно да осъзнават това и да комуникират по-деликатно. Хората с този номер на раждане ценят свободата си и не обичат да се чувстват притиснати. Те често изпитват трудности да намерят удовлетворение в работата си, защото се стремят да бъдат най-добрите и се чувстват удовлетворени само когато достигнат върха. Предпочитат да поемат ръководството и са готови да поемат рискове, което ги отличава и им придава уникална идентичност. В любовта хората с номер на раждане 1 може да нямат винаги лесно. Те открито изразяват чувствата си и са готови да се борят за любовта, но фокусът им върху работата понякога води до пренебрегване на партньорите им, създавайки напрежение в отношенията. Докато някои ги възприемат като властни или агресивни, важно е да се признае, че те могат да бъдат много подкрепящи и уважителни. Хората с номер на раждане 1 често са склонни да поемат рискове, независимо дали в живота или когато управляват превозно средство, където не обръщат голямо внимание на препятствията по пътя. Те продължават напред, без да мислят прекалено много за предките. Също така им е трудно да казват «не» и с готовност помагат на нуждаещите се. Отразявайки качествата на Слънцето, те служат като източник на подкрепа и насоки, непрекъснато допринасяйки чрез знания, помощ и своите таланти. В любовта хората с номер на раждане 1 може да нямат винаги лесно. Те открито изразяват чувствата си и са готови да се борят за любовта, но фокусът им върху работата понякога води до пренебрегване на партньорите им, създавайки напрежение в отношенията. Докато някои ги възприемат като властни или агресивни, важно е да се признае, че те могат да бъдат много подкрепящи и уважителни.
Хората с номер на раждане едно често са склонни да поемат рискове, независимо дали в живота или когато управляват превозно средство, където не обръщат голямо внимание на препятствията по пътя. Те продължават напред, без да мислят прекалено много за предките. Също така им е трудно да казват «не» и с готовност помагат на нуждаещите се. Отразявайки качествата на Слънцето, те служат като източник на подкрепа и насоки, непрекъснато допринасяйки чрез знания, помощ и своите таланти. Хората с номер на раждане едно са известни със своите силни качества за лидерство. Техният ефект е толкова забележителен, че когато някой нов човек заема лидерска позиция в компания, другите често се чудят как е успял да достигне до тази позиция толкова бързо. Тази естествена способност да водят се проявява още в ранна възраст, като например да бъдат капитан на училищен спортен отбор или класен ръководител. Те вдъхновяват другите да завършват проекти и задачи, не само чрез своята работа, но и като мотивират тези около тях. В нумерологията Слънцето представлява енергия. Подобно на Слънцето, което изгрява и залязва по едно и също време всеки ден, хората с номер на раждане едно работят усилено, за да постигнат целите си последователно. Те са посветени, готови да вложат както физически, така и умствени усилия, и са много амбициозни. Тези индивиди приемат нови възможности и предизвикателства, показвайки силна воля, отлични лидерски умения и страхотни организационни способности. Можете да видите тяхното чувство за отговорност във всичко, което правят. Хората с номер на раждане едно имат силни умения за лидерство и често се справят добре в позиции, в които могат да водят, като ръководители на организации или като президент или секретар. В армията те могат да достигнат до звания като майор или по-високи. Много от хората с този номер са отлични предприемачи, защото обичат да бъдат свои собствени шефове, което отговаря на тяхната независима природа. Независимо дали в правителствени, военни или полицейски роли, те обикновено успяват благодарение на своето образование и лидерски качества. Те също така имат талант за дипломация и ефективно разрешаване на конфликти. Докато тези роли могат да бъдат удовлетворяващи, предлагам да се насочите към собствен бизнес възможно най-скоро. Бъдещият ви бизнес ще ви помогне да избегнете разочарования от хора, които контролират вашата работа. Независимо дали бизнес идеята ви е голяма или малка, направете този скок. Развивайте уменията и знанията си и се стремете към високи цели. С вашата амбиция и способност да вземате бързи решения, ставането на свой собствен шеф ще ви отведе към успех във всяка област. Когато говорим за недостатъците на хората с номер на раждане едно, е важно да се спомене, че понякога могат да бъдат егоистични и арогантни. Те имат склонност към упоритост и могат да изглеждат властни, когато се опитват да постигнат целите си. Това поведение може да създаде напрежение у тези, които работят под тях, карайки ги да се чувстват като че действат като цар. За тях е важно да управляват тази склонност. Въпреки че често изпълняват задачите си ефективно, те може да забравят, че техните колеги също са хора. Докато имат много енергия, другите може да не споделят същата мотивация. Това разминаване може да доведе до прекомерна доминация и властничество, което трябва да се избягва. Освен това, те могат да изглеждат арогантни към своите началници и да изискват уважение от екипа си, което създава напрегната атмосфера. Те често вземат бързи решения, без да ги обмислят напълно. Желанието им да поемат рискове може да доведе до импулсивни действия, за които по-късно могат да съжаляват. Ако вашият номер на раждане е 1, датите 1, 10, 19 и 28 са много късметлийски за вас. Най-добрите числа, с които да се свързвате, са 1, 2, 3, 5 и 9. Създаването на партньорства с хора, чието номери на раждане се събират до тези числа, може да бъде полезно. Що се отнася до цветовете, нюанси на Слънцето, като жълто, оранжево, златно и кафяво,
се считат за късметлийски. Използването на тези цветове по-често може да донесе положителни промени в живота ви, като жълтото е особено късметлийско. Обаче, число 8 не е благоприятно за номер на раждане първи. Бъдете внимателни, когато шофирате на дати, които се събират до 8, като години, като 2015 и 2024, които също се равняват на 8. Може да сте забелязали необичайни събития през тези години. Хората с номер на раждане 1 могат да изпитват някои здравословни проблеми. Те са посклонни да страдат от главоболие и мигрени, които могат да бъдат доста неприятни. Съществува също така по-висок риск от сърдечни атаки, затова е важно те да се грижат за здравето на сърцето си. Много хора с този номер на раждане могат да имат проблеми с зрението, като миопия, което означава, че имат затруднения да виждат на далечни разстояния. Освен това, те могат да бъдат изложени на риск от топлинни удари, особено в горещо време. Проблеми, свързани с ушите, носа и гърлото също могат да възникнат. Важно е тези с номер на раждане 1 да обръщат внимание на здравето си и да търсят медицински съвет, когато е необходимо. Най-важният съвет за достигане на вашия пълен потенциал е да развиете навика за точност. Точно както Слънцето изгрява и залязва по едно и също време всеки ден, така и вие трябва да се стремите да сте на време за всичко, което правите. Тази дисциплина може да ви помогне да станете номер 1 в живота си. Помнете, че вашето семейство и приятели може да не винаги разбират вашите цели, затова е важно да комуникирате с тях спокойно и търпеливо. Понякога може да се окажете, че не харесвате хора, които не са бързи или остри, но се опитайте да промените това отношение. За тези с номер на раждане 1 лидерството е естествен талант. Възможности за лидерство ще се появят, затова е от съществено значение да бъдете готови за тях, дори когато понякога се чувствате некомпетентни. Избягвайте да бъдете надменни, агресивни или егоистични, тъй като тези черти могат да отблъснат хората. Вместо това се фокусирайте върху това да бъдете уважителни и позитивни. Тази уважителна аура ще ви помогне да спечелите уважение бързо, особено когато сте в лидерска роля. Прегърнете своето пътуване и успехът ще последва. Бил Гейтс, роден на 28 октомври 1955. Област – бизнес, предприемачество, основател на Microsoft. Успех – Бил Гейтс съосновава Microsoft, която се превърна в една от най-големите технологични компании в света. Неговото визионерско ръководство, иновативно мислене и конкурентен дух, съвпадащи с характеристиките на номер на раждане 1, му помогнаха да изгради технологична империя. Неговото силно чувство за индивидуалност и способността му да води от предната линия го направиха глобален бизнес икона. Индийската политика, родена на 19 ноември 1917. Област – политика, първата жена премиер на Индия. Успех – индийската политика беше първата и до момента единствена жена премиер на Индия. Известна със своето решително лидерство и авторитетен стил, тя проявяваше лидерските качества на номер на раждане първи. Способността й да взема смели решения, като национализацията на банките и зелена революция, показваха нейната силна и независима личност. Тя остави траен отпечатък в индийската политика. Мукеш Амбани, роден на 19 април 1957. Област – Business, председател на Reliance Industries. Успех – Мукеш Амбани, един от най-богатите хора в света, е председател на Reliance Industries, конгломерат, който обхваща нефтопреработване, химикали, телекомуникации и търговия на дребно. Неговият предприемачески дух, амбиция и лидерство са довели Reliance до статута на глобален гигант. Способността на Амбани да вижда и реализира мащабни проекти е характерна за лидерските качества на номер на раждане първи. Елон Мъск, роден на 28 юни 1971.
Област, номер на раждане 1, предприемачество, технологии, C, лон на SpaceX, Tesla, X, бивш Twitter. Успех. Елон Мъск е визионер и лидер, известен със своето влияние върху множество индустрии, включително електрически превозни средства, космическо изследване и възобновяема енергия. Като основател и CEO на компании като SpaceX и Tesla, Мъск въплъщава чертите на номер на раждане 1, като лидерство, иновации и амбиция. Неговият напредничав подход и способност да поставя нови граници го правят един от най-влиятелните фигури в технологиите и бизнеса днес. Елон Мъск, роден на 28 юни 1971. Област, номер на раждане 1, предприемачество, технологии, C, лон на SpaceX, Tesla, X, бивш Twitter. Успех. Елон Мъск е визионер и лидер, известен със своето влияние върху множество индустрии, включително електрически превозни средства, космическо изследване и възобновяема енергия. Като основател и CEO на компании като SpaceX и Tesla, Мъск въплъщава чертите на номер на раждане 1, като лидерство, иновации и амбиция. Неговият напредничав подход и способност да поставя нови граници го правят един от най-влиятелните фигури в технологиите и бизнеса днес. Тези известни личности са перфектни примери за това как индивидите с номер на раждане 1 са използвали своите качества на лидерство, за да постигнат забележителен успех. Хората, родени на еднови от месеца, притежават силна енергия и качества като логика, ентусиазъм, независимост и аналитични умения. Те често предпочитат да крият емоциите си, защото се притесняват да не изглеждат слаби. Като естествени лидери, те процъфтяват, когато им се предоставят възможности да покажат своите способности. Тези индивиди обичат да поемат водеща роля и да водят други, което ги прави подходящи за позиции, в които могат да демонстрират своите умения и увереност. Като цяло, техните силни черти им помагат да успяват в различни ситуации. Хората, родени на 10 от месеца, са известни със своето позитивно отношение, решителност и креативност. Те притежават талант да се промотират и да представят своите идеи, което ги прави лесно свързващи се с другите. Тези индивиди могат да се справят с множество задачи едновременно и често им е нужно насърчение да правят паузи и да се отпуснат. Те са независими, амбициозни и уверени, което им помага да постигат целите си. Въпреки това, обикновено те държат истинските си чувства за себе си, предпочитайки да бъдат лични за емоциите си. Хората, родени на 19-ти ден от месеца, са известни със своята отговорност, идеализъм и амбициозност. Те имат големи мечти и работят усилено, за да ги постигнат. Въпреки това, понякога емоциите им могат да им попречат, като водят до вземане на решения, основани на чувства, а не на логика. Тези индивиди са гъвкави и обичат да работят самостоятелно, предпочитайки минимална намеса от страна на другите. Те също така са много енергични и често работят дълги часове, за да завършат задачите си. Като цяло, тяхната решителност и силна трудова етика им помагат да успеят в живота. Хората, родени на 28-ми ден от месеца, са сърдечни и обичат своята свобода. Те предпочитат да вземат собствените си решения и не харесват да им казват какво да правят. Тези индивиди са най-щастливи, когато имат независимостта да следват своя път. Те се радват да бъдат в контрол над живота си и често търсят ситуации, в които могат да изразяват своята креативност и идеи без ограничения. Техният любезен характер ги прави грижовни приятели и партньори, но тяхното желание за свобода означава, че ценят личното си пространство и автономия. Благодарим ви, че гледахте това видео за номер на раждане 1. Надяваме се, че го намерихте за полезно и можете да се свържете с обсъжданите характеристики, ако сте родени на еднови, 10, 19 или 28 от всеки месец. Ако имате въпроси или мисли, не се колебайте да оставите коментар подолу, ние сме тук, за да помогнем. И не забравяйте да харесате, споделите и се абонирате за канала на Намерогоро в YouTube за още полезни видеа по темата на мерология.
Това е всичко за днес. Нека се видим отново в следващото видео, в което ще разгледаме номер на раждане 2. До тогава, пожелавам ви прекрасен ден!